това и му викам, къде ще мога децата да напълнят? Той ще ходим на кръчма. Аз викам, ще играем, вика, ще идем, вика, ще пием. На Старо село. Колко часа вика, ще дойдете? Викам, не знам, викам, на обяд, викам, ще ходим апрута и той ко вика към 20 часа, викам, не знам, викам, пред малко, ако ми казва, викам, че 12 или 1, викам, ще ходим апрута да ходим. Викам, пак също. И му викам, нали, престани вече, викам, от всякакви различни номера, викам, да не звъниш. Слушайте един ваучер, направи си да плаща. Какво да беше така? Не ми се дават пари, вика, за ваучер, виж му акъла ми. С Петрито не се ли дават? Не, с Йосиф е, с Йоско. Той е много работа на Петрито, нещо правилно. Йоско, ти познаваш ли го, братовчет на мъжа? Как ти познавате всички случаи? И той ми вика, но не са тръпва, вика, аз от тези хора, вика, които си звъня. Те никога, вика, няма да си звънят, вика, ако си звъня. Какво прави света ли го? Да и ангаза. Аз да почвам да шета. Мами го коня, бля. И аз му казвам, нали, че ми казвам на сваби, Виж ка. и той вика, викам, в момента го няма, викам на работа. Трябва да му дадем ние на точно номера. Като звъни да говори с него. Но нямам ваучер. Не може да му звъня, пък и той няма номера. Баща му всеки различни хора звъни. Аз започвам да шетам сестра. Аз да направя един списък за мусаката, колко и да я сложа и да се изкъпя. И ми се превръща много... Ама аз не мога да ми съдна косата. Направо стана ги... Що ли си сложил тяло сефа? Ми викам да се измия с този дет майка го купи, направо косата ми стана на клечки. Ама тя майка трябваше да вземе шампуана и балсама еднакви. Те са различни, не може да Айде, Мего, стига. Стига, Мего. Ето детска пева това. Моето име